Фирма PM Group BG ви представя новия модел на Panasonic RE PKE3. Това е един бюджетен инверторен климатик, произведен в заводите на Panasonic в Китай при най-строг качествен контрол и с най-модерни технологии. Новото RE е с класическия изчистен дизайн на марката, като е наблегнато на функционалността. Външните тела се отличават с тиха и безпроблемна работа, както на охлаждане, така и на отопление, дори при много ниски температури, до минус 15 градуса. Вътрешните тела са тихи и мощни, с функция за премахване на миризми и антибактериален филтър от ново поколение. Супер тихият режим, автоматичното вертикално насочване на въздушния поток, режима топъл старт и автоматичния рестарт ви осигуряват желания комфорт. Лесната и безпроблемна експлоатация, 5-годишната гаранция на компресора и по-ниската цена в съчетание с високата надежност поставят серията RE сред лидерите при по-нискобюджетните и в същото време качествени климатици.